Здравейте, ние сме Games България Productions, аз съм Момо. Аз съм Лео И ето го Сашо. Ето ме, да. Охранел, да. И сега събрахме много хора и отново ще цъкаме. Почвам. Да, влизайте всичките. И да, това ще е много интересно. Мога да ви кажа. Фък бе, брат. Ами иначе то, гледайте сега, значи просто трябва да спринтвате. Надявам се да не ме тролват. Виждаш колко е трудно, Саше. Чакайте с много хора. Като има много хора... Пък! Правя ти галица. Ще умреш много бързо. Няма. Майко... Мале, пада още един блок. Да, знам, видях ли са. Ти ще протата са на първия блок. Много хора има. Пред тебе ти. Падах още един блок. Майко... Аз не, човек, брат си как се оправи. Всички брат паднаха, аз съм мая най-отгоре. Ти не май да не паднеш, че... Не тебе. Паднах два блока на долу. Да, и умрях. Добре. Сега да видим кой ще печели. Саши, ти си с още един. Прибий го, моля та. Аз съм глад. Не, с още трима се. Искам да остана колкото има повече, защото да не ми остане място. Да вървят и... Да, с още един си само, спокойно, брат. Само един! Ето умря. Ай, почвам вторник. Айде да, втори рунд ще играем. Дам се още път да се опитаме ние да бим. 3, 2, 1, почваме. Давай! Маля, ще падам. Да, спринт, брат! Не става. Добро утро. Сега гей, Мале, да всички са долу, Умага, как лагна. Дай спринт бързо. Мале, колко много дупки има вече. Спринтва ли? Давай, спринтвай, бе. Да, бе, спринтва. Не, спринтвай в момента. Но ти си два пъти давал, ще виж, че спринтвай. Сега се спринтваш. Пръв, аз съм малко горе между другото. Тъй си дах преди. Иначе край играта. Баси. Как само Баси кефа? Ами, добре, надяваме се, вижте, днеска много клипове ще направим, надяваме се да ги гледате, да се абонирате за нас, да харесате клипа, ако нали сме вие харесват. Да, и гледате, че преди не бяхме толкова сериозни, имахме по по-малко клипове сега в неделята, защото вчера не можехме, имахме работа всички. Ще снимаме само... И днеска ще снимаме, предполагам, 3 клипа, за сега 2 клипа, с който трябва да обработим първи да го качим. Но в всеки случай днеска ще ги качим, ако не е най-като утре! Да, разумно. Само вие, искам някой да се изкопурси, брат. Още ще умре. Два петрола. Ще ли кой да ги... И то само на втория. Дай бързо! Не цъкай, бе! Ето така, да. Аре. Сега ще играе... Идвайте! И то само на втория блок бе. Другите къде са? Няма други. Мишто, аре, едно фена останеш. Айде срещу да та пробва. Забравяй, че имам мустак. Как та пробваш за едно видео заговор, той вика има мустак, вика покажи си го и чакай. Като мина периода, ето 2 секунди, ако се забавиш, ако не спринтваш, или ако въобще не вървиш, падаш купче надолу и да, и тъй го тролах и той пада 2 купче надолу. Данчо, тъпо ли да го виж? Слаб си. Да, ще падаш. И да, Паднах, ужас. Лаги ли? Да, то къде остана? Надолу аз не съм мрял. Но яка дупка се става. Да, защо лаги не знам. Да, трябва да играем, да ви кажем, значи играем в Fire Club. IP-то ще е долу в описанието. Къде? В описанието. Къде? В описанието. Къде? В описанието. Долу, да спирката. Да, сигурно днеска ще направим нещо като влог, предполагам. Да видите кои сме. Обаче в тъмничките ще тази. И ще има днеска и въпроси и отговори. И сме с Сашо. И да, задавай си. Да. Скоро ще направим Twitter,
Skype имам ли? Имам и Skype. Shit. Саши! Ако Сашо не се чува, това има малко проблеми, обаче малко сега ще го мирим. И да, знаеш сега, имам и Skype, сигурно. И той ще е долу в описанието. Имаме... Да, накрая сигурно... В описанието ще има... Тихо бе! В описанието точно долу ще има Facebook страницата ни, Skype за връзка, какво беше? Да. Той е спаднал 2 блока. Да, сега ще падне също. Да, блока. Също ще има IP сървъра. Да, и ако още говориш, Румен, няма се чуя. И хората няма се чуя. Точно като ги означихте от X Factor, само питат ги. Вие едновременно ще говорите постоянно и те и в един глас. Не! Знаеш, и супер сега ще се получи. Много интересно. То с какви дупки ми направо. Сега как паднеш на лока. Мале! Аз се опия сам, Мале, не Умирай! Саши, най-добре може да разконцентрираш партата в смъртта. Саши, падаш, умираш. Саши, падаш. Падна ли бе, обрани бе, ближа. Има хора. Проба. Има проба. То почнал бе. Там падна, панчо, да. Този път. Саши, падаш. Саши, падаш. Колко хора са? Саши, падаш. Колко хора са горе? Саши? Един. Не знам. Хора, че извървим. Пио. Кай, Саши, ще поиграем без тебе, ти малко ще умреш. Какво ме писал? Окей. Като сега. Къде е Сашо? What the fuck? Къде си ти бе, селяктъка? Те надур. Къде си ти? Милиутека. Милиу. Паде. Да. Аз видях. Добре, малко накрая без Сашо. Сега ще ме изкепи и накрая да го няма, но да. Епик фейл. Ние зато и сме на тих режим. Да, Господин Мустаки. Как му говорихме за тебе? Ай, слагай с Мустаки. Саши ти е... Тук сме. Добре, значи Саши ще изчакаме за края на клипа. Дай побъркам. Аре, едно пълно с Стас. Я го гледай, Еми, примува. Нека най-добре да победи. Разбира се, аз с Мустака си, така че наред начин. Да, спечели май. Има още един. И да, сега сме с този пич. Чакай, да го видим. Оре, иди пала! Не е сериал. Той като дойка няма да живееш. Чакай, я се погледни. Чакай. Пич, чакай, малко бърках. Да, чакай. Не сериал. Погледнина. Сега чупи нашата бания. МСГ. То сняга оцелей. Опа. Ай, ще няма да печем, няма да падне. Снимаме. Няма да падне, то малко да печем остатък. Yes! Падна! Той се Сложи ли вътре? Здравей, приятели, много те обичаме, да. Чакай сега да застанем, така Саши, ела тук да успиш да приключваме клипа. Чакай, влязох пак в играта. Значи приключим клипа без тебе. Чакай, ела тук да приключим клипа. Още, да. Чакай. Да, тук до нас застане, моля. Да, погледни да са, насам погледни. Насам бе тапала. Виждате ли ма? Да, горе съм, трябва. Добре, значи,
Ето ма! Добре, значи трябва да си приключим клипа. Аз съм Момо. Аз съм Лил. И днеска сме с Да, специалното и- участие на Нестерил. И Укранил Сашито с Укранил, мостаките. да. Чакай сега, скрия човека, бе, бягай от така. Бягай от така, то се чакай. Да, Нестерил или тази Чакай, къмси. чакай ми по-важно. Да знаеш, че брат ще такова ме. Ще ти пратим лифта. Да, и чао. И да. знаем, че си пич и не си И то да, пазар и той извиняй. смета на гея. Да, хубаво. Айде, довиждане. Чао. Айде, Ако ви чао. харесва Аха. клипа, Едно, палец нагоре и ако искате, айде сега и тримата. айде. Си абонирайте за нас. Довиждане.